Да ви представя Дойчин Кършовски. Аз започнах представянето, когато говорих за книгите. Не знам той как е стигнал до дишането. При мен случая беше малко по-болезен, защото в един момент се озовах в болницата с 40% само дробовете ми да работят. И едно от първите неща, които ми каза една приятелка, лекарка, не знам дали е слушал семинари за дишането, мисля, че не е чула и книгите, но тя е племеничка на Ванга и от нея знае доста неща. Първото нещо, което ми каза, дишай само през носа. След което започнах да плувам, започнах да си повтарям все по-добре и по-добре, това, което е нашия девиз на метода Силва. Удвоих разстоянието за плуване и почнах да чета книгите. Тези книги, които започнах на гръцки, на български, на какъвто език ми попадаше, всички книги, които ги на български, ги прочетох и попаднах на книгата на Дойчин и много ми хареса тази книга, именно за това, което ви казах. Кратко, сбито, ясно, ти казва за дишането какво да правиш при всяка една ситуация. Дойчин е българин, разбира се, от Варна е, бил е шампион по петобой или по какво беше, по някаква дисциплина, занимавал се много със спорт. И мисля, че това е една от основните причини да е толкова организиран и дисциплиниран. Защото всичкото това, което искаме да променим в нашия живот, което е свързано с дишането, с физически упражнения, правилен начин на живот, трябва да има дисциплина. Да имаш дисциплина, да имаш организация и вече информация, разбира се. Дойчин след това заминава за Америка. Там работи първоначално като персонален треньор, йога студио и така нататък. Той ще ви разкаже малко повече за нещата. Просто се радвам, че се запознахме с него и че се свързвахме с него. И на предишните срещи, които имахме, споменавах за дишането и за него. Сега имате щастието да го видите, да го чуете. Но преди всичко искам да ви пожелая честит празник. Днеска е един прекрасен празник. 6 септември, при което България, мисля даже, че и Варна, се на този празник на 6 септември 885 година се присъединяват към България. И това, че сме заедно сега, толкова много хора тук от различни градове, се дължи именно на този момент, който е исторически момент. Празнуваме го в България, даже има предложение да се превърне в национален празник. Не знам това дали ще стане, но имам едно предложение да се срещаме всяка година на 6 септември. Да още повече да ни събере и обедини този празник. А защо не да направим едно предложение този празник да се превърне в световен празник на единението. Има празника на котките, празника на целувките, различни празници. Не знам дали има празник на единението. А единението е нещо, което е много важно. Ние сме израснали с теорията на Дарвин, която казва, че развитието на живота е благодарение на принципа най-силният побеждава и преобладава и така се извършва развитието. Съвременните биолози казват, че това не е така. Наистина има една еволюция на живота, но тази еволюция се дължи на единението. Живота започва с едноклетъчни вещества, които в един момент стигат до една криза, не могат да се развиват повече поради размери, така нататък. И тази криза, излизат от тази криза, когато се съединяват с друго едноклетъчно. Така че получават амебите, получават се растения, животни и стигаме до хората. И в този момент ние сме в една криза. И ако не се единим, ако не се обединим, за да излезем от тази криза, може да изчезнем. И не, трябва да празнуваме такива празници,
трябва да се стремиме към това, да бъдем съединени, да бъдем обединени. Направете едно предложение да стане световен празник 6 септември. Защо не? И се радвам, че на този празник сме заедно. Даже интернет, който някои хора не обичат да го ползват, разбира се, е много по-хубаво да сме всичките заедно физически, обаче сега сме обединени и от това. Има хора, които са от Австрия, от Италия, от различни страни. Имаме и щастието между нас да бъде и Дойчин, който в момента е в Америка. И добре дошли всички вас на Дойчин, добре дошъл. Това ще ни помогне да си изключиме телефоните, да не ни звънат. Този на време звънна. И сега давам думата на Дойчин. Приветствам го, добре дошъл. И ще чуете нещо много интересно от него, както е неговата книга. Много ти благодаря. Така с интерес си слушах всичко и така страхотно голяма, хубава група сте се събрали. Разбирам, че и в автобус някъде ни слушат. Това е много хубаво. Ще има хора, които за първ път ще ме чуят в автобус. Докато ме представяше и говореше за дишането, каза нещо много интересно. Аз се замислих. Как си дошъл на този свят? Нали? Кога е първият ти порив за въздух? Идва с това първо вдишване. Обикновено е придружено с плясване по дупето, за да стартира живота ти. Ти правиш това първо и заплакваш. И това е, целият ни живот минава между първото вдишване, този лек плесник, който накарва да започнем този живот, и последното издишване, когато издишваме последния си дъх, който сме поели. Целият ни живот минава между тези две първи събития на практика. Първото нещо, което правим, е вдишваме, и последното нещо, което правим, пак издишваме. Още със самото си появяване на този свят би трябвало да осъзнаваме колко е важно дишането. Обаче, както често се шегувам, то остава точно под носа ни и не го забелязваме. И замислили ли сте се колко пъти на ден дишаме? Колко пъти на ден дишваме? Това са стотици хиляди пъти на ден. Това е нещото, което дори съвсем малко да променим, може да промени по голям начин живота ни в много аспекти. Много често а, хората ми казват: ами какво ми говориш за дишане? Аз си дишам перфектно. Ето, майка ми точно преди една година тази книга, като излезе, и така: че аз си дишам тук вече 90 години, какво ще науча от тази книга, нали, която си написал? Но учете е жената, за нея специално съм я написал на български. Първата ми книга беше на английски. Стоян има в книжарницата си превода, казва се "Инвестирам в здраве". Но тази книга специално обещах на майка ми, че от тук нататък ще пише вече само на български, ако ги чете книгите. А, но книгата "Дишам", за която ще говорим малко, и ще ви разказвам повече неща, които надявам се всеки един от вас след тази среща да има поне нещо, което може веднага да използва. Това е моята работа. С това се занимавам, помагам на хората да вземат нещо мъничко, което да вкарат в ежедневието си. До сега не съм видял някой да ми каже: имам страшно много време, а, мога да се упражнявам по цял ден. Хората имат най-много 5, 6, 10 минути на ден. И затова всичките ми съвети, които се опитвам да давам, са точно такива. Нещо, което е проверено с времето, с годините, с опита, и което може просто да ви залепне за вашия живот или лайфстайл, както казват тук. Дишаме, първата книга от поредицата. Тази книга няма значение. Защо така съм кръстил поредицата? Защото в моята практика на перформанс коуч, или някой, който помага на хората да правят по-добре това, което правят, така го обяснявам и на майка ми и на децата, дори без да знам какво правите, мога да ви помогна да го правите по-добре. Защото помагам на хората, които идват при мен, да си подобрят техния хардуер, тяхната физиология. Без значение какво правите, не може да минете без грижа за този хардуер, който осъществява всичко, което ни се случва през деня. И книгата
поредицата се казва тази книга няма значение, защото в света ни залива с информация. Имаме страшно много информация, все по-малко хората всъщност мълчат и слушат, много често говорят повече. Ето сега аз ще ви така залея с информация, която със сигурност много от нея сте чували. Когато започнах да се занимавам с коучинг професионално преди години, реших, че ще се опитам да помагам на хората да правят действие. Информацията не прави по-информирани, но много често ни спира да действаме. Изпадаме в един такъв затворен кръг, искам да науча и още, и още, и още, а през това време нищо не правя. Както казвам на моите колеги от Deutsche Zone, нали, организацията, с която предоставяме този коучинг, едно клякане да направиш е много по-полезно да изглеждаш 10 видеа как трябва да клякаш. Нали? Това е нещо, което винаги се опитваме да потикнем хората да направят действие. И затова казвам, тази книга няма да има никакво значение. Тази и следващите от поредицата, ако не ви накара да направите действие. И затова в тази книга и в другите съм събрал малки конкретни неща, които са проверени и работят. Някои от тях сега модерно се наричат биохакове. И аз винаги обяснявам какво разбирам аз под биохак. Това е нещо, което ако направиш А, се получава Б. Без значение дали ти вярваш в него или не вярваш. Ако направиш едно, ще се получи две. Това е най-така просто обяснено определението за биохак. Всяко упражнение, което е дихателно, например, ако го направим и с течение на годините, понякога векове, сме наблюдавали ефекта му и знаем какво ще се случи, това е пример за биохак. Ако правя дишане за успокоение и се успокоявам, то работи без значение в каква религия съм, дали вярвам в това или не вярвам, или харесвам този, който ми го показва, или не харесвам. Това е, за мен е най-така привлекателната страна да работя с тези лего купчета, които наричам биохакове. Всяка книга съдържа такива подбрани за различни ситуации. Но както винаги казвам, върха на сладоледа е в one-on-one коучинг, в персоналната комуникация. Има обаче и неща, които са универсални и работят за всички. И тук в тая среща аз не познавам почти никой от вас. Затова ще ви казвам такива неща, които работят 99% от хората, с които съм работил сега. Той са универсални хакчета. Се върна обаче една стъпка назад и когато Стоян ме представяше, първо, нали, Кършовски е ударението, аз, нали, веднага си наострям ушите, че това е другото ударение, което американците ползват да ме представят. Аз съм Кършовски и фамилията е от град Елена. И преди години синът ми беше още на 10 годинки сигурно, сега е на 30. Отиваме в Елена и попа, местния поп, беше затворил точно музея. Пък аз исках да покажа на сина ми, че там фамилията Кършовски и така нататък. И като разбра, че сме Кършовски, ми вика, ти какъв си, бе? Аз тогава бях даскал по физическо. И вие знаете ли, ти знаеш ли, че вие сте всичките хайдути, попове и даскали. Викам, аз съм даскал. Така че хората често ме питат защо правиш това, което правиш. Това явно ми е в кръвта, така да се вика, призвание ми е. По-смешното е също, че тогава на времето, в същото време имах и фондация и като допълних, нали, с тази информация, попа каза, ето, хайдут ти даскал. Тогава фондациите бяха с лоша слава. Паднал съм си на място, както се казва. Сега искам няколко думи само да ви кажа за това, което правя като цяло и след това ще ви дам различни упражнения и ще поговорим защо е важно дишането и защо това е първото нещо. Значи в моя коучинг първата задача е да упростя нещата, защото те винаги са много сложни. Каквато и тема да вземеш, тя е толкова сложна, дори просто заради информацията, която сме натрупали около нея. И как го правя това нещо? Как го постигам? За всяка тема, която дискутираме в нашите мастермайнд групи, които са най-така популярната форма за обучение и коучинг, такава ще започваме октомври месец, между другото, последната за тази година.
казваме така: защо това, което говорим, е важно за теб? Сега всеки един от вас започва това нещо да го върти някъде в главата си. Защо дишането е важно за мен? Със сигурност имате някакъв отговор вече или подсъзнателно усещате на къде. Хванете се за това нещо като информация, защото то ще ви даде фокуса и мотивацията да слушате и да си намерите съответно вашето упражнение в тези неща, които кажа. Второто нещо, което правим е, нали, втория въпрос, който се подкалваме нашите приятели, клиенти да се зададат е: къде съм аз в тази тема? Какво е моето състояние? В случая с дишането, как дишам аз? Правилно, неправилно, знам ли, усещам ли се, имам ли някакви интуитивни разбирания? И третото нещо, което, нали, структурира нашия коучинг е: какво мога да направя, за да подобря, запазя или оптимизирам състоянието си. Ето, тия три неща са във всяка тема, която разглеждаме в нашия коучинг. А той, както казвам, е коучинг, който е холистичен. Защо е холистичен? Защото стъпва на темелите, както им казвам, основите, стара българска дума. Оказва се, че много хора не я знаят, със сигурност тук надали има такива, но аз като започнах подкаста ми и го кръстих темели, моята маркетинг директорка на 25 години не знаеше и така нататък. Всеки един нататък не знаеше какво е темел. Това е основи. Та според мен основите на здравето са дишане, сън, движение, хранене и осъзнатост. Или mindfulness, както се превежда от английски. И нашия коучинг е насочен холистично към всяка една от тези пъзелчета. Защото силно вярваме, че когато стъпиш на здрава основа и си погрижил за всяко едно от тези темелчета, всичко оттам нататък или става по-лесно, или ако имаш някакъв проблем, той става по-ясен. Защото едно главоболие може да се окаже, че ти изчезне след едно по-добро дишане или по-добър сън, а не да търсиш доктор, за да те лекува за главоболието и той ти да хапчета и просто да потушава това, което само изпитваш. Защо? Това е принципа, по който работим като коучинг и той по някакъв начин ще го спазим и в тази среща. Ще минем през защо това е важно, дишането, къде сме ние, ще направим едно упражнение, което всеки един от вас ще разбере на къде е с дишането си и накрая ще ви дам различни упражнения, които могат да подобрят това състояние. И ако ги направите днес и утре и на третия ден си направите пак теста, който днес ще ви дам, ще видите подобрение. Гаранция ви давам, както се казва, престоянно отивате за, какво се казва, обратна връзка, за оплакване, ако има някой. Така, как коучваме? Пак казвам, при мен изисквам хората да имат 15 минути на ден. Ни повече, ни малко. Искам да ми се обещаят 15 минути всеки ден и то не за една седмица, а до края на живота си. Това е много нещо, което искам, обаче в тия 15 минути моята стремежа им ми е да дам точно това, което ти трябва в този момент от живота ти. За един може да бъде дишане, за друг може да бъде движение, за трети може да бъде храненето. Ние винаги имаме само един приоритет. Това се казва приоритет. Най-важното в момента. От кое ще умреш първи? Ако спреш да едеш, ако спреш да спиш или ако спреш да дишаш? Да, да дишаш. Ако задаваш този въпрос, кое е най-важното, излиза много ясно. И затова книгата Дишам беше първата от тези 5 книги, които ще излязат. Всяка книга е посветена на един темел. Дишам, спя, играя, тук що излезе и е пратена на редактора. И целта на тези книги, първо аз започнах да ги пиша от чист мързел. Идеята ми беше да спра да повтарям едно и също и да имам нещо написано и когато дойдат хора на коучинг, да кажа: ето е книгата, започваме от тук нагоре да изграждаме. Нали? Защото всеки път имам толкова много нови неща, които искам да кажа, а се оказва, че аз въртя едни и същи, нали, основи. Макар че много хора наистина трябва да почват от основите, за да стигнем до повече и повече. Два принципа ползвам в коучинга. Нали, едното беше правилата там, както казах, въпросите, къде съм,
защо е важно и как да го подобря. Принципите са 80-20. Чували ли сте правилото? То е от бизнеса заето. Това е, че 20% от усилията ни дават 80% от резултатите. Искаме всичко да е ефективно. Ако съм сигурен, че, например, упражнението дишане в кутийка ще помогне на 98% от вас, ще ви го дам него, вместо да ви дам упражнението пирамида, за което съм сигурен, че на 30% от вас ще помогне. Той ще дам нещо, което е универсално или което съм сигурен, че работи. Втория принцип се казва MET, като това дето си мажем върху филията. MED се казва. На английски идва от Minimum Effective Dose или минимално ефективна доза на български. Кое е най-малкото нещо, което можеш да направиш още днеска, което да ти промени състоянието, което искаме да променим. Тия два принципа са ми достатъчни, за да започна работа. Както казвам на моите клиенти и приятели, това е дълъг процес. Ние сме тук да създаваме отношения. Никога не пъшваме или не натискаме да продаваме нашите услуги. Те са точно когато ви трябват, тогава ще ни намерите. Затова и много не рекламираме. Сега, защо дишането е важно за нас? Дишането е единствения мост, който имаме между съзнание и физическото ни тяло. Можем да го управляваме. Това е много изключително важно нещо. Оказва се, че нямаме друг такъв инструмент. Това, че можем ние съзнателно да дишаме или да не дишаме, е нашия инструмент да си управляваме физиологията, а не тя да не управлява. Защото този инструмент работи в двете посоки. Ако се затичам за автобуса, сърцето ми почва да вдига пулса, да се възбуждам, аз съм в стрес. Този стрес се предава на дишането ми, защото трябва да завъртя повече въздух и той се наслагва и върху нервната ми система. Обратното състояние, когато започна да дишам бавно и спокойно, се предава и върху физическото ми тяло. Сега тук имам една голяма опасност да изпадна в обяснение за физиологията на дишането, биомеханиката на дишането. Ще ви кажа само няколко неща, които може да не сте чували на друго място и които са свързани с упражненията, които ще направим днес. Преди милиарди години атмосферата на Земята е съдържала много повече въглероден двуокис, отколкото кислород. И тогава, когато са се оформили първите организми с бели дробове, още не е имало, но оттам са произлезли белите дробове, започва да се оформя механизма за регулация на дишането в първите организми. И затова понеже е имало много повече въглероден двуокис, отколкото кислород, а кислорода е бил този, който искаме да имаме като източник на енергия в новите организми, очестеното дишане трябвало е много въздух да се завърти, за да се добави кислорода, който ни трябва. Днес кислорода, който имаме в атмосферата е в пъти повече. Очистеното дишане води до много повече окисляване, отколкото ни трябва. И ние имаме един механизъм, който е направен така, че да ни предпазва от този твърде много кислород, който може да ни направи проблеми. И този механизъм е свързан с найтрик оксид, азотен окис, нали? Така се превежда на български. Този азотен окис е нещото, което ни трябва, казва на кислорода от кръвта, да прескочи в тъканите и клетките там, където ни трябва. Сега ще затворя тая скоба, защото това беше просто MET, Minimum Effective Dose. Минималното, което трябва да знаете за биохимия, за това, което ще говорим днес. Много често на такива събирания или където хора ми казват, добре, кажи нещо, което, нали, как да дишам правилно. И аз винаги казвам, ако едно нещо запомните от днешната среща, това е, че забравете, че имате уста за дишане, дишайте само през носа. Носа е за дишане, устата е за целуване. В различните групи се
казвам различни неща за устата, но това запомнете на тая хубава среща. Носа ни, въздуха, който стига до белите дробове, вдишан през носа и през устата е абсолютно различен дори по химически състав. Когато вдишваме през носа, се създават едни турбуленции, минават покрай синусите и се отделя точно този газ, който ви споменах преди малко, азотния окис. Въздуха, който стига до белите дробове, наситен с азотен окис, е такъв, който стимулира казва на кислорода от вече в клетките, който от алвеолите се натрупва, да прескачат в тъканите и в мозъка, където ни трябва този кислород. Ако го няма този найтрик оксид, ние само дишаме, въртим един въздух, през нас минава, но кислорода не успява да се залепи за тялото ни. Прави ли смисъл от това, което казвам? То е точно като лепило действа този азотен окис. Когато го натрупаме, дори да дишаме малко, извлича всичкия кислород и той остива точно там, където трябва. Това е много интересно нещо, което донесе на откривателите му нова Нобелова награда преди, мисля, че 50-60 години. И сега е така вече мейнстрим в науката за фитнес, за перформанс, за креативност дори и е изключително свързано с следващата ми тема на книгата Спя, защото ако 8 часа от денонощието прекарваме в леглото с пейки, представете си колко много ефективност можем да получим, ако дишаме през носа докато спим. Изключително огромни промени за здравето, ако успеем да превключим на дишане през носа и за това има също различни хакове, за които говорим по тази тема. Да се върнем обаче пак на дишането през носа. Освен този азотен окис, който обикновено е най-важният, аз казвам първи, въздуха през носа се пречиства, затопля или охлажда, увлажнява, за да бъде най-ефективно използван от дробовете. Въздуха през устата е голям обем, влиза бързо, не успява да се зачисти, почти никога не се пречиства, защото ние нямаме такава физиологична структура, която да го пречисти. И знаете, ако дишате с отворена уста в по-замърсено помещение, след това имате точно резултатите натрупани в лигавата ви прахоляк, които или поглъщат, или по някакъв начин трябва да се изчистят. Значи, до тук имаме правилото дишане през носа. Нали? Да се върнем обаче, защо? Дишането е... Има ли някой, който се съмнява, че дишането е важно за нас? Аз прескочих тая точка, ама вие тук сте говорили много за дишането, говорихме, че защо умираш, от кое ще умреш първи, ако спреш да дишаш. Обикновено карам хора да се опитат да се задържат дъха, докато говоря. Аз, освен, че съм бил и спортист, съм и професионален водолаз. Мога да кажа доста дълги изречения, без да си поема въздух. И така хората изведнъж добиват представа колко всъщност често трябва да дишат. Втората ни точка, която ви обещах, че ще направим, е да ви помогна да осъзнаете къде сте вие с дишането. Къде е всеки един от нас с дишането. И тук правим едно упражнение, което описал съм в тази книга и се казва Bolt тест или тест с задържане, контролирана пауза. Този тест ни дава информация колко често мозъкът ни изпраща сигнали да вдишваме. Защо това е интересно и важно за нас за дишането? Защото колкото по-често мозъкът изпраща сигнали да дишаме, толкова ние по-неефективно ползваме този въздух, който влиза при нас. Нали? То е логическо свързано. Ако дишаш рядко, значи въздуха, който влиза в тебе, отива по предназначение и се използва по-ефективно. Ако дишаш по-начесто, най-вероятно повече само вентилираш, въртиш го този въздух, а той не успява да се залепне кислорода в тебе. И затова имаш нужда от повече вдишвания. И този механизъм се регулира с въглеродния двуокис. Избран е точно защото когато се създавали първите бели дробове, той е бил в повече, а кислорода го е нямало. И затова този механизъм
се регулира с насищането на кръвта с въглероден двуокис, изпраща сигнал за вдишване. И това упражнение, което сега ще ви покажа и ще направим всички, е много просто и ще измери точно това нещо. Сега ще ви го демонстрирам и после ще го направим заедно, без да гледаме часовници, просто за да видите как се прави това упражнение. И после ще ви кажа кога и как да го направите, за да го ползвате като такъв, като термометър, тестер за себе си. Значи първо ще движам 3 пъти спокойно през носа, ще си движа пръста нагоре и надолу, така, за да знаете какво правя. И когато издишам след третия път, ще направя с ръката си така и ще задържа въздуха си, докато усетя първи порив за вдишване. И тогава ще вдишам нагоре през носа пак. Нали? Забравяме, че имаме уста за вдишване. Само през носа. Ето, сега започвам. Сега какъв е трика в това упражнение? Ако видя, че някой от вас, защото ще го направим на екрана, аз ще ви гледам. Нали? Всеки трябва да прави това с пръста си. Пригответе се. Тези, които искат, разбира се, с камера. Искам, когато поемате въздух след задържането, да не виждам лица, които правят така. Така ще са държани под водата 20 минути, нали, искат да излязат. Трябва да бъде абсолютно все едно, че незабележимо това първо вдишване. Това значи, че сте намерили точното време, когато мозъка ви е изпратил първия сигнал. Защото той, ако не го послушате, праща втори, после трети, после четвърти. Това са други упражнения, за които по-нататък можем да говорим, ако остане време. Но този първи сигнал е точно този, когато ние не мислим за дишането и слава Богу. Ако трябваше и за него да мислим, щяхме съвсем да я вапцаме за останалите си неща. Но когато не мислим, този мозък ни плаща един топ метроном за дишането. Искаме да видим какъв е този ритъм. И после с упражненията, които ще ви покажа след това, можем този метроном да го разширяваме постепенно. Ако само с 1 секунда увеличим този метроном, това са хиляди, хайде, сигурно някой е по-добър по математика от мене, но хиляди по-малко вдишвания за денонощие ще имаме. И това значи колко много по-ефективен начин на усвояване на кислорода. Хайде сега ще го направим заедно. Всички заедно нали, ще вдишваме, след това ръката и ще ви оставя просто там да се самонаблюдавайте, усещайте го този сигнал. Аз ще се опитам колкото може повече хора да видя по екраните. Значи почваме с нормални вдишвания през носа. Те са просто за да ни зададат ритъма на вдишване. Нормално вдишване, нормално издишване. Без никакви промени и задържания. Чудесни сте. Нито един отдавник не видях. Браво. Значи това е обикновено много трудно нещо да се научат хората кога е този първи сигнал. Запомнете си това, което сте изпитали. Това е вашия сигнал. Има много хора, които се чудят точно какво да търся, за какво да гледам. И аз не казвам, защото е индивидуално за всеки. Но следните няколко неща са характерни. Може да бъде просто една такова като потрепване под лъжичката. Може да бъде порив за приглъщане. Може да бъде леко пришумяване в ушите, както когато си надувате ушите да изравнявате от самолет, като сте в самолет. Нещото,
То не трябва да бъде само мисъл. Не искаме да е мисъл, че ми се диша вече, дойчин ми каза да се държа, пък мен вече ми се диша. Трябва да е някакво нещо физически трябва да усетите. Това е като как да го разпознаете този сигнал. И понеже дори след тези обяснения понякога е трудно да се намери, имаме алтернативно упражнение за това. За него не съм се подготвил, само ще ви го опиша. Но взимате една чаша с вода и най-тънката сламка, която може да намерите. Пълните чашата с вода до половина някъде. Поемате си колкото може повече въздух и се опитвате през сламката да издишате този въздух във водата. Като задачата ви е да правите мехурчета без да спирате колкото се може по-дълго време. Този тест мери друго нещо, но горе-долу ни дава информация каква е вашата, нали, откъде тръгваме, за да можем да следиме въздействието после с биохаковете. Сега става интересно как да подобрим това. Всъщност какъв резултат е добър и кога да правим този тест. Този тест се прави най-добре сутрин рано, още в леглото, докато сте още легнали. Още докато сте легнали, правите си трите дишания, засичате с хронометъра и спирате да дишате. Поемате въздух, спирате хронометъра, поглеждате. 20 секунди има над какво да работим много. Ако имате под 20 секунди, същата категория. Около 25 и 30, горе-долу това са хората около 50-60%. Ако са в добро физическо състояние, не са стресирани, това са хората. Над 35 и 40 го считаме за много добър резултат. Там обикновено са спортисти, хора, които медитират често, защото медитацията също е упражнение, което дава силите да си наблюдаваш дишането и подсъзнателно да го регулираш, да е плавно и спокойно. Тоест, резултати около 20 и до 20 са такива, които искаме да подобрим. 25-30 са, които искаме да запазим и се стремим към 40 и над 40-50. Едно от най-бързите упражнения, които подобряват този болт тест резултат, е дишането в кутийка. Сигурен съм, че всичко сте го чували, или бокс дишането, или квадратното дишане. Все пак ще го сложа, за да го запишем тук, нали така. Пак ще движа пръста, като дишам. Представете си един квадрат с големина на страната 4 секунди и аз ще вдишвам за 4, задържам за 4, издишвам за 4, задържам за 4. Ето така изглежда. Вдишвам. Едно. Хайде да го направим заедно. Вдишвам. Едно. Две. Три. 4. Задържам. 4. 3. 2. Едно. Издишвам. Едно. 2. 3. 4. Задържам. 4. 3. 2. Едно. Перфектно. Това е изключително просто упражнение, което е важно да се каже. Страната няма значение. Може да започнете от 3, 4, 5, колкото ви е комфортно. Започнете от някакъв комфортен квадрат, както казвам. Това е вашия квадрат. 4-5 пъти на ден, ако се прави, вече сте в играта и започвате да си подобрявате болт резултата. Ако направите 4 завъртвания на този квадрат, след като сте си измерили болт теста и след това си измерите болт теста, веднага ще видите подобрение. Гаранция. Как на практика обаче можем да го включим това в ежедневието си? Всичките упражнения, които даваме в нашия коучинг, веднага се опитваме да дадем примери и да ги залепим в някаква практика. Аз какво правя? Със сигурност може да си измислите такива неща. В ежедневието имаме неща, които се повтарят всеки ден. Без значение, не мислям даже дори за тях. За мен такова нещо е правенето на кафе. Аз правя 3-4 кафета на ден,
сутрин, ето сега при мен е още обяд, имам още едно кафе такова да изпия. А машината ми отнема около минута и половина да направи това кафе. Натискам копчето и чакам. Това чакане го запълвам с бокс дишане. Или с друго дихателно упражнение, което ми е приоритетно. Но ето, упражнение е нещо, което, пример как за нещо, което ви съществува в деня, да го залепите това упражнение. Без значение по време на нещото, което ви се случва, преди, непосредствено или непосредствено след него. Трябва да имате някакъв спусък, който да ви накара да го направите това нещо. Ако го вкарате по този начин в ежедневието си, то става част от вас и повече не го мислите. Не използвате никаква енергия за воля, за мотивация, а по-скоро става нещо, което е дисциплина и след ден не го забелязвате. Става начин на живот. Това е примера как вкарваме тези навици в тези упражнения в навиците. Друг пример, който правя е задържането на дишането е изключително важно упражнение. То, освен че приземява нервната система, успокоява я и също качва много нивото на въглероден двуокис, понеже вие не дишате, то започва да се качва. И следващия дъх, който поемете, ще бъде почти изсмукан кислорода, веднага ще се залепи по вас. Т.е. той ще бъде много ценен този първи следващ въздух. И затова, когато съм на червен светофар, се опитвам да се задържа въздуха до червения светофар. Тук в Синсинати, където живея, почти няма светофар, който да ме е бил още. Но съм чувал, че някъде на големите кръстовища има едни светофари, които много трудно се сменят. Не съм минал още по тях. Ще видим. Моят коуч по дишане, един от коучовете ми, беше първият човек, който... Знаете ли колко е рекорда за задържане на въздух? 5, 6, 10 минути. Моят коуч е първият човек в света, който е преминал границата на 20 минути. Има го в YouTube, казва се Стик Северенсен. И за да си в тази категория се изискват някакви изключителни неща. Когато започнах с него да тренирам, можех да задържам дишането си около 2 минути и половина. След един клас трябваше да правим такова упражнение, както сега с вас, само че бяхме хора от целия свят. Успях да го задържа 4 минути и половина, просто от нещата, които той ни казваше. И те са повечето ментални. Те изобщо не са вече физически. И когато отворих така с едно око да погледна хронометъра, се изплаших от времето, което видях и започнах да изчам. Сигурно можех още малко да продължа. Но това беше просто скоба да отворя. Нещото, което винаги работим през деня и на занимаване, най-често използваме думата стрес. Стресът е добър за нас. Стресът ни е помогнал да оцеляваме. Тя обаче, ежедневието ни, като че ли имаме доста повече стрес, отколкото имаме. Хората се грижат искат да намерят инструменти как да го намаляват или как да го управляват. И следващото упражнение, което ще ви дам, е всъщност най-бързото и ефикасно упражнение за сваляне на стреса в рамките на минута-две. На минута-две стрес, пулс, кръвно налягане се свалят с това упражнение. Много често то работи от само едно повторение и много понякога трябва да го направите 2, 3, 4, 5 пъти. Но като ви го демонстрирам, ще видите колко е елементарно като изпълнение, така че може да го правите повече пъти. Упражнението се казва, или хакчето се казва физиологична въздишка. То е абсолютно естествено. Вие го правите всеки ден по много пъти, без да се усетите. Обаче, знаейки го и какво причинява, може да ви даде силата да го правите, когато ви трябва. Да го предизвиквате. И сега ще го покажа. Това са две поемания, свързани поемания на въздух през носа и едно дълго издишване през устата въздишка, която е вокална. Нарочно е вокална, защото тогава ангажираме ларингса, вибрации има, които стимулират вагус. Това е сега съвсем друга черна дупка, където няма да изпадам
информация, но тя е много интересна. Така, демонстрирам това упражнение. Пак с проста ще ви го демонстрирам, за да видите как на два пъти си поемам въздух. Второто поемане е все едно, че доливам малко въздух и то е през устата. То е все едно като риба на сухо, ще се опитам още малко да напълня въздух, който вече е пълен. Ето така изглежда. Значи първото е през носа, второто през устата, за да ги отличите. През носа. Напълнен съм. Сега малко е смешно. Със сигурност не може да го правите във всякаква аудитория. Обаче, ето сега дори като го направих, веднага ми се свали едно такова леко напрежение от това, че говоря вече 20 минути 30. След малко ще преустановяваме говоренето. Няколко неща. Първо, ако имате малки деца, забележете, те по този начин спират да плачат. Като нещо сте им се скарали, напляскали, не дай Боже, правят така. И се приключва плача. Двойно вдишване и издишване. Двойно вдишване и издишване. Ако имате животни, аз имам тук едно куче голямо, тя ляга до мене в леглото и, както казваме, се изключва. Тя прави така. И все едно от шалтера сме я изключили, заспива веднага. Ние също ги имаме тези механизми и го правим много пъти през деня тази въздишка. Ако я направите в цикъл един път, втори път, иска малко практика, за да наистина усетите тази улекотяване и облегчаване. Ще ви дам няколко трикчета тук. Значи, наистина, първото поемане на въздух се опитвайте да се напълните максимално. И второто да ви бъде като почти неприятно усещане, защото се препълване, пренадувате се. И след това много кратко задържане с това всичкото нещо, което е изпълнило, и сякаш въздуха ви започва от тук да се стича надолу като топлина по лицето ви. Тези мускулчета са много важни. Мимическите мускулчета са свързани пряко с нашите емоции в двете посоки също. Когато ги отпускаме, ще отпускаме и ментално. И така, дори с ръце препоръчвам, когато се учите, да правите така. Се стича надолу. Кога го правя това нещо? Много често в трафика се изнервям и съм последния, който искате да е не дзен мастър, а съм много неща ми се иска да кажа на шофьорите около мене. И тогава го правя винаги задължително, защото никак не е хубаво да си стресиран, изнервен, докато караш, особено на дълъг път. Много често ми се е налагало и аз обичам да шофирам над 12, 13, 14 часа. Това е голяма страна. Качвам се на магистралата и знам, че ще имам да карам още 5-6 часа. Не искам това нервно напрежение, което поредния лут тираджия ми е създал на пътя, да е с мене. И тогава няколко пъти, като го направя, докато карам, веднага усещам една лекота в раменете и мога продължа да си карам. Изберете ситуация през деня, която ви напряга и го направете няколко пъти. Имате с такива със сигурност. Още едно упражнение и край. Какво да бъде? Искате ли за стрес или за какво да направим? Не. За отпушване на носа. Казват ми, дойч, даваш ни тук упражнения за дишане през носа, моят нос не работи. Първо, винаги е нормално едната ви ноздра да работи повече. Ако сега опитате, едната ви ноздра със сигурност, дори да е отпушен носа, може би е леко така по-трудно става вдишването през нея. На всеки 90 минути това се сменя. Преминават ноздрите. Процесът е точно като ерекция, защото са същите клетки, каквито са в половите, между другото. И затова даже се казва honeymoon sneezing, нали, когато често хората изпадат в такъв стрес и започват да кихат, ако имат така ерекция в носа, да зачеркнете го. Това беше излишна информация, не се натоварвайте. Важното е, което ще ви кажа, е упражнението за отпушване на носа. Пак ще ви го демонстрирам. Поемам си дълбоко въздух, след това го издишвам всичкия
След издишването на въздуха стискам носа и леко надувам. То винаги има остатъчен въздух. Нали? Дори след пълното издишване. Леко надувам и започвам така, държейки носа и надут, да си клате напред и назад главата и настрани. Не бързо да ви се откачи врата, а да има голямо отклонение в хоризонтала и вертикала. С стиснат надут нос се прави това нещо. Ето сега демонстрирам ви го. Надявам се да има някой с запушен нос да му го отпуши. Поемам си въздух, издишвам, стискам, надувам. Отпускам и много бавно и леко поемам въздух. Имаше ли някой с запушен нос да каже дали му се отпуши? Това упражнение, ако сте хремави, ако е по някакви причини запушен носа ви, го отпушва, ако не след първото, след второто или третото, веднага поне едната ноздра започва да диша. Кога да го правите? Задължително преди лягане. Така ще си помогнете да дишате по-добре през нощта, ако това е проблем. 90% от хората преминават без да искат надишане през устата, защото по една или друга причина носа не позволява достатъчно вентилиране на въздуха и тогава е най-лесно просто да отворим уста, да почнем да дишаме, да хъркаме и така нататък и да преминем в неефективно дишане. Това е една цяла друга тема. Темели номер 2 за спя. Можем да направим някой път друга такава среща. Благодаря ви за вниманието. Страхотни бяхте. Виждах, че всичките, докато ме слушате, сте с затворени усти и всички сте живи още. Значи дишите през носа, което вече е успех. Благодаря за лекцията. Беше страхотно наистина. За това, че отделихте времето си да бъдете с нас. Значи много беше полезно за мене. Това, че видяхте, че сме много напред с дишането и други неща е благодарение на този господин, който ви е поканил, Стоян Ладовски, който донесе в България метода Силво преди 30 години. С радост ще се радвам да ви видим и в България на среща на живо и да ни сложите по един автограф върху книгата. Да. Драго сърце, даже обсъдихме вече. Аз ще съм в България седмицата, почти целия октомври, но в София тази трета седмица, между 16 и 22 октомври и ще се оговорим в книжарницата, ще отида и ще прекарам няколко часа, който може да дойде и ще се радвам се запознаем на живо. С удоволствие ще очакваме на мейлите съобщение, за да отидем да ви видим. Ще изпратим съобщения, ще организираме срещата, ще можете да го видите пак на живо, обаче да бъдат в еднакво пространство. Сега сме малко на живо, но отдалече. И много благодаря за това. Много се радвам, че можа той да сподели с нас нещата, които и мен ме вълнуват, и много от вас и съм споменавал на семинарите за дишането. Ако имате някои въпроси, задайте ги и след това ще направим едно упражнение за отпускане. Мога ли да задам въпрос? Да. Благодаря. Първо да кажа колко съм ви благодарна за споделената информация, толкова простичка, но толкова жизнено важна. И да попитам за човек като мен, който спейки спи с отворена уста и не може да контролира това явление, дали препоръчвате използването на едни специални лепенки, които зная, че се продават, или има други техники, които да ме приучат да затварям устата? Ето е моята лепенка. Не е специална. Във всяка аптека продават лепенки, които не дразнят кожата. Окей. И това е най-простия ефективен хак, на който най-много хора се мръщат. Той им казва, че трябва да залепят устата и започва едно хихикане, обаче работи като биохак. Да. Проблемите идват само от, както казвам аз, от мустаци и бради. Няма друг проблем. Ето, даже сега ще покажа как се залепя устата.
късат се, тя така се къса, обикновена лепенка. Устата не се залепя така, както сте гледали на филмите, да им запечатат устата, да не могат да говорят, а така по този начин надолу. И дори мога да говоря по този начин. Въпросът е да се създаде лек дискомфорт, така че да не преминем към дишане през устата моментално. Да се опита мозъка все пак да използва носа колкото се може по-бавно. Няма да умрем без да дишаме, ако успеем така да си я залепим устата. Много е секси така. Да. Се събудиш до някой облепен. Може как се нарича медицинска лапенка или по друг начин? Ами, това е на фирмата NextCare. На Как 3M има най-различни такива. И 3M. тя е удобна е, че се къса и Да. е много такава. Струва центове тук. Надали е нещо трудно за откриване. Лепенка, която не дразни кожата. Във всяка аптека имат сигурно голям избор. Не трябва да е специална. Има много хора, които се опитаха бизнес да направят с тия лепенки. Знам. Нали, както се казва, good luck, обаче няма нужда да е специална лепенка. Много благодаря за отговора. Може ли един въпрос също искам да задам? Да, искам да задам един въпрос. Не виждам само кой говори. Да, Станка Михалкова, да. Понеже подготвих семинар за дишането и там при тази система на Oxygen Advantage се казва, че при болт тест трябва да се стисне носа. Вие какво препоръчвате? Ами аз, между другото, зададах на Патрик същия въпрос, когато преди 2 години и половина се срещнахме в Флорида на едно негово обучение. И той каза, по принцип, не е грешно да се задържи. Но тогава ти какво става? Като си стиснеш носа, ти имаш няколко други вече усещания, които могат да ти маскират усещането, което търсиш. Първия сигнал. Да. И по-добре е хората да... И защото този сигнал, той идва и обикновено е много такъв, много лек, незначителен. И е по-добре в дългосрочен план да се научиш да го ползваш без стискане на носа, защото можеш да го правиш навсякъде, на всяко място. На конференция, седнал си на масата, правиш си болт теста, без никой да забележи, да разбереш в какво ниво на стрес си, например. Това ми е кратки отговора. Не е грешно. Благодаря много. Да, обаче защо аз го правя. Да, благодаря. Да, питат мене, някои хора, може би някои от вас също имат такъв въпрос. Вдишваме през носа, издишваме пак ли през носа или може и през устата? Да. Ако тръгнем да вдишваме през носа и да издишваме през устата, което също е много разпространено, какво става? Значи, тръгва един въздух, който се върти в една посока. Първото нещо, което се случва, че тук вътре в ноздрите ни физически се променя екосистемата ни, изсъхва. С една дума, изсъхва ни носа. Защото ти го въртиш този въздух, а когато издишваме през носа, въздуха, който издишваме, идва от дробовете ни овлажнен. И той поддържа това вдишване и издишване, поддържа влагата, която създава тази екосистема за всички тези добри процеси. Това ми е отговора. Е по-добре 90% от времето се диша само през носа, когато се диша. Сега зона 2, което е най-добрата зона за кардио, е един начин да го установиме. В момента, в който трябва да си отвориш устата, за да дишаш, когато правиш някакво кардио упражнение, значи си изчерпал лимита си. Това са ти възможностите на кардиоваскуларната система. Оттам нататък ти не започваш да дишаш повече, почваш да вентилираш повече въздух. И аз казвам, хайде да видим на тредмила колко време и при каква скорост можеш да издържиш с затворена уста. И ще се опитаме това нещо да го подобрим.
Виж каква друга система. Не искам скорост, не искам... Дай да видим това. Ако ходите по планина, ако има планинари, опитайте се, като вървите, да дишате само през носа. Вижте какъв друг ефект ще има това нещо. Още нещо, което така ми хрумна в един момент при една лекция, още не бях се занимавал много с дишането. За дишане, при дишането помага много плуването. Но когато плуваш, ти плуваш и поемаш въздуха с отворена уста. Напоследък така една идея ми идва, но искам ти да ми кажеш твоя опит и като пловец, и като пневмонавт или пулмонавт. Една много хубава дума, която е измислена за хора, които се интересуват с дишането. Дали не е хубаво в такъв момент да вземеш от тези маски, които е с шнорхело отгоре и предполагам, че можеш да дишаш и през носа, докато плуваш? Да, аз съм опитвал такова нещо. Много е такова странно. Не ми пасва изобщо. Същия въпрос си бях измислил. Аз плувам много. За мен това е като медитация с движение. Забравям колко плувам. Особено от сега, като имам възможност и да слушам подкаст или музика, има такива слушалки вече. Просто се забравям. И това, което има страхотни хубави видеа вече за плуване и как някъде в моя Фейсбук сигурно съм сложил скоро и точно едно видео, което е базирано на Патрик Макюин, на дишането малко и плуването. Това, което правиш, добрите пловци какво правят? Като направят салто, забелязали сте колко дълго време плуват под вода? И после излизат и продължават да плуват спринт без изобщо да им прави впечатление. Значи те са изградили един капацитет от този сигнал, който ние си го мерихме, със сигурност при тях е над 40-50 секунди. Той няма нужда да диша, защото дори малкото въздух, който е поел, му дава страшно много кислород. И това нещо се изгражда с тренировки. Как става в плуването? Какво правя аз? Значи има плуване на един цикъл, на два цикъла, на три цикъла, на четири цикъла, на пет цикъла и така нататък. Опитвам се в една тренировка да направя всяка дистанция, примерно 25 метра, да я направя с две вдишвания, примерно, или с три вдишвания, или с едно вдишване. Вместо, плуваш и се вдишваш един път. После плуваш. Тоест, опитваш се да разтеглиш времето, когато тялото ти работи с едно вдишване кислорода. И така създаваш почти същия биохимичен почерк на вдишането само през носа. Защото вдишането през носа повдига нивото на въглеродния двуокис. Това казахме, който е важен за обмяната на кислорода. Много хубаво, но ще опитам и с маската. Да ти кажа, аз започнах да разреждам дишането още от първи момент, в който започва моето възстановяване. Да. И при всяко гребване, вдишване, стигна до 6. Вдишване, което едно обяснение си дадох, не бях чел книги тогава, но просто реших, че това е. Може би метода Силва ми помогна. Така интуитивно стигна до това решение. Но знаех, че мога да поправя нещата по най-добрия начин и даже да стигна до ниво, което е по-добро от това, което беше преди. Други въпроси имате ли? Здравейте, аз искам да попитам много. Първо искам да благодаря на господин Каршовски за отделеното време, което за нас беше безкрайно полезно. Моят въпрос е може би по-така любопитен. Защо прозявката е през устата винаги? И човек, когато се прозява, от какво има нужда и, примерно, прозявката, защо е толкова силна и е през устата? Това е рефлексия, свързан с един нерв, който се казва френетик нерв. Той излиза от врата ни на практика. Тук продължава надолу, минава зад сърцето и той е този нерв, който инервира диафрагмата. И прозявката може да е свързана с кратък, някакъв спазъм в диафрагмата, може да сме стояли много време дълго и да е притисната. Може да е
често се казва липса на кислород, нали, прозявката. Не е така. Виж, защо прозявката е заразна, е друга голяма тема. Наистина, ако сега някой се прозее на нас на екрана, аз съм през океана, 7 часа разлика, със сигурност може би и аз ще се прозея. Интересен е този въпрос. Нямам точен конкретен отговор. Прозявката, по-скоро, ако има някой, който със същия нерв е нещо, което е свързано, ако ви боли отдясно, когато бягате, казват, боли ме далака, нали, казват, не, ако бягате. Това е такава болка, която може да се излекува, между другото, със същата физиологична въздишка, която ви показах, защото тя релаксира точно този френатик нърв. По същия начин, ако хълцате и искате да спрете физиологичната въздишка. Пробвайте в такива ситуации. Ако имате такива прозявки, които нали, ви една след друга идват, аз имам такива кихания, но знам, че има хора, които имат прозявки, може да пробвате същата физиологична въздишка. Затова е хубава 80-20 правилото в действие. Едно нещо работи за много неща. Друг въпрос? Но имам също и едно предложение. Тази цялата поредица на книгите са много полезни и за съня, и за играта. Цялата поредица и предлагам, първо трябва да учим да приеме, да направим една среща, следващата среща да бъде за съня, след да направим една среща за играта. Така за всяка една книга, всяка една тема да направим една такава среща. Би било чудесно. Първо да чуваме Дойчин. Дойчин да чуваме, дали? Аз това правя всеки ден. На практика, коучинга, който правим ние за България, е мастермайнд групи. Те продължават 6 седмици, като всяка седмица посвещаваме на една от тези теми, тези темели. И участието е 15 минути на ден. В смисъл такъв, че ангажираността е 15 минути на ден. Срещаме се веднъж в седмицата, където аз говоря по темата, която ще е за седмицата. И след това в една затворена група в социална мрежа, която изберем, има упражнения, които всеки споделя какво е направил, как е направил и така нататък. И в този формат има и лични срещи, едно на едно, защото има детайли, които не могат да се постигнат в групова среда. В личната среда изговаряме точно как да модифицираме съответно упражнение, че да ви заспи във вашия случай. И такава мастермайнд група започва месец, последната за годината. Правим само 3 такива в годината. Тя не е безплатна, но някой, който се интересува от такъв тип коучинг, направена е така, че да е достъпна специално за българи. Преди 3 години я започнахме, не бяхме я кръстили България на експатс, нещо такова, за хора, които българи живеещи в чужбина. Но пък сега имаме все повече хора от България, които се интересуват. Ще има такава информация, ако някой иска да се запише, е добре дошъл. Много хубаво, предстоят ни и други срещи, надявам се, с Дойчин. Ще срещаме. Ако нямате други въпроси, да направим едно упражнение, свързано с стреса. Дишането е много важно. Много важно е ние да се отпускаме, както при метода Силва се научаваме да се отпускаме. И сега ще направим едно такова упражнение. И така, настанете се удобно. И дишайте бавно и равномерно през носа. Затворете очите си. Продължавайте да дишате бавно и равномерно. Отпуснете скалпа.
Отпуснете тъканта около очите, клепачите. Отпуснете бузите. Отпуснете челюстта, езика. Отпуснете гърлото. Отпуснете органите вътре в гърлото. Отпуснете врата. Отпуснете гръбнака. Отпуснете раменете, ръцете, китките. Отпуснете гърдите външно, усетете дрехите, които докосват гърдите. Отпуснете органите вътре в гръдния кош. Ако има някой орган, за който се безпокоите, вижте го как се завръща към едно нормално, здравословно функциониране. Отпуснете стомаха. Отпуснете корема. Органите вътре в корема. Отпуснете тазовата област. Отпуснете бедрата, колената. Отпуснете пръстците. Отпуснете глезените. Стъпалата, пръстите на краката. Намирате се в едно дълбоко отпуснато състояние. Сега вижте на вашия мисловен екран пред вас на около 20 градуса нагоре. Вижте една сцена, вижте един човек или предмет, някой или нещо, което предизвиква стрес във вас. Ако е човек, вижте ситуация, вижте една картина. И живейте тази картина. Усетете стреса. Къде във вашето тяло усещате стрес? Може да е под лъжичката, може мускулите ви да се напрягат. Сега сте изключили много от външните стимули и може да се заслушате какво се случва във вашия организъм. Усетете го стреса. Поемете си дълбоко въздух, както преди малко ви каза Дойчин, на 2 дози и издишайте през устата, за да се отпуснете и да се успокоите. Много пъти стреса е предизвикан от програми, които са започнали в детската възраст. И тези изживявания много често ви довеждат до това състояние на стрес. Вие сте пораснал. Нямате нужда вече от тези програми. Отпуснете се, успокойте се и позволете на порасналия аз да поеме командата. Дишайте бавно, спокойно, през носа и се отпуснете.
Сега ще преброя от 1 до 3. И когато щракна с пръста, ще си представите, че се намирате в една ливада, една поляна, изпълнена с прекрасни цветя. 1, 2, 3. Намирате се в една поляна. Около вас има прекрасни цветя. Има теменушки, има минзухари, гладиоли, фрези, които ухаят прекрасно. Има макове. И вие тръгвате из тази ливада. Тръгвате към една горичка. Една горичка, която ухае. Горичка с портокалови, лимонови дръвчета. Усещате мириса на тези дръвчета. Навлизате вътре в гората. Мирише на липа, на бор. И забелязвате едно много специално дърво. От него излиза светлина. И на това дърво има нещо, което привлича вниманието ви. То прилича на пашкул. Приближавате се и виждате, че от този пашкул нещо иска да излезе. Започва да се отваря. Знаете, че в този пашкул има гасеница. Гасеница, която иска да излезе. Която е затворена в този пашкул. Живее в един свят, който е ограничен. Това е както Платон описва нашите души, хората, които седят в една пещера и виждат само сенките. Не виждат истинският свят. Гасеницата иска да излезе. И започва да излиза, отвътре знаете, че това е пеперуда. Пеперудата, която е символ на промяната. Тази промяна, която искате и вие да имате в живота си. Пеперудата излиза и тя е една необикновена пеперуда. Тя е синя. Синята пеперуда може да ви даде здраве, да ви насочи към успех, към щастие. И тази пеперуда кацва във вашата ръка и иска да ви насочи, иска да ви поведе. И ви повежда. И вие тръгвате след нея. Тръгвате по вашият път. Промяната, тя ви води към промяната, от която имате нужда. Тръгвате по една пътека между дърветата. И всичко е съвсем различно. Виждате енергията на дърветата, енергията на природата. Усещате, че вие сте едно. Едно с дърветата, едно с птичките. Чувате славеи да пеят. Виждате папагали, малки папагалчета, жълто-зелени, по-голями. Виждате пред вас една катеричка, която идва до вас, идва да я погалите.
Виждате едно бяло зайче, което си играе с една сърничка. Идват при вас, те искат да ви приветстват. Приветстват за вашето решение, че се тръгне към една промяна, към по-добър живот, успех, здраве. Пеперудата ви повежда по-нататък. Вървите сред тази гора, сред тези дървета, птички, животни. Чувствате се едно с цялата природа. Чувате едно поточе. Водата, която бълбука, и пеперудата ви повежда по-нататъка. Виждате, че идва светлина в края на гората. Бълбукането се усилва. Стигате до края на гората и виждате пред себе си една поляна. Има скали наоколо и от скалите пада, от върха на скалите пада вода. Едно водопадче. Водата изглежда прекрасно. Искате да се изкъпете, да влезнете във водата, да усетите хладката вода. Тази вода е лечебна. Съвличате се и влизате. Водата започва да облива цялото ви тяло, да измива всичките проблеми, които имате, да ви зарежда с енергия. Вдишвате дълбоко. Енергията прониква във всяка една клетка на вашето тяло. Стига до всяка една клетка на мозъка. Очите, ушите, гърдите са изпълнени с тази енергия. Тази енергия коригира всеки един проблем, който има някъде в тялото ви. Тая енергия вселенска. Енергия, която носи в себе си здраве, щастие, успехи и здраве. Изпълва тялото ви надолу, корема, краката, цялото тяло. Излизате от това малко езерце и виждате вътре в езерцето под водопада хората, на които искате да помогнете. Хората, които имат някои проблеми. Виждате ли тази енергия как пропива цялото им тяло и ги лекува? Започва малко да притъмнява. Денят отива към своя край. В далечината виждате едно бяло облаче, което се приближава до вас и ви обгръща.
То е меко, леко и започва да ви издига нагоре. И оглеждате около себе си. Виждате, че сте на върха на планината. Виждате, че под вас има 7 езера. Виждате, че около тези езера има хора, много хора, облечени в бяло, които образуват един кръг, енергиен кръг. Приветствате тези хора и продължавате вашият полет. Смрачава се. Луната се показва. Показват се и звездите. Те ви напомнят за вашите близки, които са отишли там горе. Чувствате единството с цялата Земя и с целия космос. Продължавате, минавате над езера, морета. На хоризонта започва да се появява една бледа светлина. Светлината се засилва, слънцето изгрява и прелетявате над гората. Чувате птичките, които се събуждат, започват да пеят. Животните, които излизат, събуждат се, започват да играят. И стигате до ливадата, откъдето е започнало вашето пътуване. Спускате се леко надолу. Виждате прекрасните цветя. Лягате между цветята. Чувствате се здрави, щастливи, отпуснати. Запомнете това чувство. Съхранете го в душата си. И във всеки един момент, когато сте в състояние на стрес, когато искате да се отпуснете, си припомнете това прекрасно чувство от това пътуване. Сега отворете бавно очи, върнете се в настоящето и запомнете това прекрасно чувство. Как се чувствате? По-добре. Все по-добре. Все по-добре. Все по-добре. Искам да Все благодаря. по-добре. Искам да благодаря на Дойчин, да благодаря на всички вас. Всеки път, когато сме заедно, аз се зареждам. Чувствам се по-добре след това.
И мисля, че ще имам още много срещи с вас. Ще се радвам Дойчин пак да ни гостува. Който от вас иска, ще получи записа от тази среща. И до скоро. До скоро ще си купим книгата и ще го чакаме в София. Моля? И аз благодаря на всички. Много ми беше приятно, чудесна аудитория, такава международна. И виждам, че някои вече ми поканиха за приятели в Фейсбук, може би са от вас. Моето име е много трудно да се сбърка, само един такъв има в интернет. Затова моля да станем приятели, който иска, разбира се, и да поддържаме връзка. Смисъла на тези общувания да създават смислени приятелства, смислени връзки и другите са толкова много. Хубаво е да си пазим това, което имаме като общност. И благодаря за вниманието. И Ние също Много благодарим. благодарим. Разкошно беше. Много благодарим. Благодарим Бъдете много. живи и здрави и се пазете и до нови срещи, колеги. Приятна вечер на всички. Благодаря още веднъж. На всички бъдете здрави. Хубава вечер. Благодаря. Довиждане. Благодаря. До скоро.